Здравейте, хора! Днес отново ще играем Skywars. Аз съм Бабка Бъба. Нека да започваме. О, много бързо започнахме. Така, добре. Добре, само един лък ми трябва. Така. Да тръгваме. Добре, имам два съседа, не е кой знае колко добре. Този иска тим. Обаче се притеснявам, че той ще дори и ще ме... Троен тим! О, ВВФ, ти ли бе? Ето го убих минали път. Ха-ха-ха. Явно не ме помни. Или пък се прави на ударен. Така, аз си правя пътец. Ей! Добре. Так му щях да тръгна да го удрям. И нашия хубавец ми изпревари. Кажете ми. Дърво. Да си го копкам. Да го изкопкам. Така, да започваме. Добре, имаме лък. Аз пък лъка меч, стрели. Блокчета, храна. Всичко, което ни трябва, само още един лък. Ми трябва лък, хора. Омага лък. Един прост лък. Ей, грозник. Айде, тимче. Тимче ли сме между другото? Май не. Добре, ела. Щом не сме тимче. Да станем тимче! Този хакер. О, не. И това беше яко. Видяхте ли само? Щом сме тимче, да станем тимче. Този оставил яки неща. Как не ги е взел? Така набързичко ще сляза да му преровя долните честове. Но той дори няма тук. Добре. Така, добре, хайде! Така, Така. Продължаваме. Тук много обичат хората да се крият някъде. Винаги, когато някой дойде за този чест и докато той го рови, те бум! И отнемат милия му живот. Така. Така сега ще отида до горния чест. Голяма гонница, хора. Виждате? Тези там се гонят и рано или късно един ще падне. И да имах сега един лък и двамата ще да ми паднат. Погледнете ги само. Добре, докато те си играят, аз ще отида... Не, няма да ходя при тях. Там, не знам. Добре, да видим. Тръгвам. И забравих да преровя тайния чест. Ако в него има лък... Не, няма лък. Така... Колко сме? О, ние сме малко. Аз мислях, че сме доста. И се чудех къде са всички. Ти ли бе? Ей! Ти ли бе? Ей! Аз съм на почти пълни сърца. И го убих. Да, убих го, хора. Не мога да повярвам. Така, сега да хапна нещо. Защото съм гладна. Така. И хора, няма ли един лък, бе? Ако имах лък, щеше да съм бог. Но ако имах... И защо пак изгладнях, бе?
Може някой е обрал хубавото. А тези? О, паднали са сигурно. Колко ли блокчета? Сигурно 2-3 стака са имали. Не. Само ние сме. Аз ще се напишкам от страх. Всъщност, я ям това. Няма какво да ме е страх. Въпреки, че съм по-слаба от него. Той е почти целият айрон. С, както видяхте, айрон меч. Аз нямам нищо. Тя, да бъдем по-точни. Аз нямам нищо такова. Нищо. Но въпреки това... айде бе, качи се. Така. Но въпреки това, ще се бия. Добре, Жено, хайде ела да се побием малко, да свършва тази игра. Къде си? О, тя ме стреля! Има лък! Не успя. Аз сега да се наям. А как ме оцели? Защо нещо толкова изгорнявам? Знаете ли какво ще? Добре. Няма да ни стигне времето. Защото аз възнамерявам да избягам. Не. Жено. Ти се казваш Тар, но не си Тор. Ти си гадна жена! О, това беше яко. Бой! Ей, жено! Бой! Ей, за малко. Поне бях на финала. Никой не спечели, времето изтече. И взимах някакви шансове да я бия, защото видяхте и гадния байом. Защо сме на него? Хайде чест. Айрон меч. Така. Набираме си тук чунджуриките. Добре, хайде, защо? Значи, хора, когато имам лък, нямам една пукната стрела. Или имам близо 2 или 3. Но когато имам стакове стрели, един лък не се вижда на хоризонта. Кажете ми, това какво е? Тар, моята хубавица. Тар, пак се срещаме. О, как ще падна. Пак се срещаме, Тар. И този път ти ще си го получиш. Ще те убия. Ти ще умре. Добре, защо пак така стана? Има Хайрон вече можеше да я отмъстя. Въпреки че не ме беше победил. Така, започваме. Добре, започваме. Добре, яки неща. Ето отново. Ако долу има един хубавичък лък, стегнат. Ето няма нестегнати лъкове, но... Ето, както виждате, с моя късмет всичко се случва. И ужас. О, тук съседа го няма, така че си имам само един. Добре, така. Моя съсед Стив. Ей, съседе, комшиче. Ти си моето комшиче. Господин съсед.
Добре. Това беше точно на косъм, хора. Мислях, че съм шипнала за Бога. О, този посетител е Айрон. Обаче пак с Айрон меч, обаче пак възнамерявам да се кинем и да я убия. Тим, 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 тим. Тим, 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 тим. Ела бе, госпожо, нали сме тим, бе? Ко щеш? Ко прави? Някой може да ми обясни? Какво? Дуп, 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 дупи, дупи, дуп. Какво искаш, бе? Обе, я си гледай работата. И не можех да отзела. Ще се бия с нея. Каквото и да ми струва това. Бой, бой, бой! Ти ще отидеш на кино! Ей, видяхте ли, че винаги когато сте отдадени на нещо, то накрая се случва. Ето, видяхте, че тя беше почти цялата Айрон. С Айрон меч, а с миличката с една кожена кашчица и кожени бутушки и с един златен нагръдник с дървен меч я победих. Айде да искам един лък, де хора. Нямате ли един лък да дадете? Толкова ли големи скрънци сте? Добре, да продължим. Тук нещо интересно, не. Да се... Така. Нези там се трепат. Така че аз по-добре да стана тук готова за трепане. Този е Сайрон меч, но все още има надежда. Ела бе, брат. Брат Пит. Бъм, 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 бъм. Защо не мога да го ударя? Защо не мога да го ударя, хора? Защо не можах? О, моме, ти си със същия скин? Да, тя е със същия скин. Добре. Между другото, изчакайте. Да, тя е със същия скин. Да продължим. Опа. Така. Бум. Бум. Бам, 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 бам. И защо сме на този байм? Той е гадния. Их. Така, продължаваме. О, поне имаме меч и блокове и айрон нагръдник. Имаме си един съсед, който сега ще бъде нападнат. Съседче, умирай! Айде, съседа полетя. Ей, аре са тимнем, бе. Хау. Ей, хау, Тим. Тим, че щеш ли, бе? Щом не щеш, боя ти е на лице. Айде, Тим, бе. Айде, Тим, бе. Не. Не така. Ти ли, бе? Ти ли, бе? Ти ли, бе? Ти ли, бе? Убей го. Беше лесно. Доста лесно. Така сега ще използвам тук пътища. Ама е нагал. Повечето така правят, за да може дори след смъртта им някой да си отиде. Поради тяхна вина. Добре.
Шифтваме и си правим пътец. Някой наблюдава ли ме? Не. Никой. Не виждам немчета наблизо. Обаче въобще не виждам и това е... Ние сме двама. Ние сме двама хора. Това е зле. Я си шифтна. Той падна. О, алелуя! Победих без никакъв труд. Алелуя! Победа. О, супер, як е бам. Но кога останахме двама? Видяхте, беше третата минута. Не знам кога останахме двама. Обаче той се хвърли по най-позорния начин, хора, така че... Пак си е победа. Добре, продължим. Така. Бързо гепим този чест, в който няма нищо интересно. Качваме се до горния. Докато тези хубавци се бият. Хайде, бой, бой, бой. И ако може и двамата да умрете едновременно. Така. Някакво остана сега. Остана то жив. Добре. Така и това е. Имам дървен меч. Малко гадно. Знаете ли какво обичам да направя? Не ме гледай, не ме гледай. Не, ти не ме виждаш. Не ме виждаш. Този е много зле. Бум! Криеш се и после бум! Хората си отиват. Там има един. Той е с кожени неща. Ето и аз не съм много оборудвана да я, ама. Обаче с този дървен меч малко съм така по-слаба. То си има айрон меч. Там има един. И тук има един. Обаче това не е проблем. Ей, дамо! Дамо! Ей, дамо! Дамо! И дамата... Някой ме удари отзад, но поне убих нея. Така. Ей, хора, това беше за днес от мен. Чао, надявам се клипът да ви е харесал.